Здравейте всички! Присъствате на едно за мен историческо събитие. Вероятно не виждате, но това, което е скрито в тази огромна кутия, това е двутомната книга Star Wars Art Ралф Маклори, която в момента ще разопаковам. Доста е тежичка. Мисля, че най-голямата и най-ценна книга, която притежавам, със сигурност е най-голямата и най-ценна Star Wars книга, която притежавам. Не се сещам за по-голямо и по-масивно чудовище, което да е попадало в колекцията ми. Книгата беше обявена на Star Wars Celebration преди, мисля, че близо 2 години. Издаването й бе отлагано на 2 пъти. Първоначално бе обявена като 3 тома, след това се промени на 2 тома, но броя страници остана същия. Красота! За първи път в историята се издава подобно нещо. Тук са събрани абсолютно всички рисунки, скици, всички концептуални изображения, създадени от художника Ралф Маклори при работата му с Джордж Лукас по Междузвездни войни. Както вероятно много от вас знаят, Ралф Маклори е едно много важно име. Това е художникът, който помага на Лукас да визуализира своя сценарий. Първите концептуални рисунки на Маклори са част от материалите, с които Джордж Лукас се опитва да намери продуценти за филмите от класическата трилогия. Много съм развълнуван. Добре. Отварям целофана. Книгата съдържа над 2000 творби на художника, много от които са публикувани за първи път. Ето е предната част. Това е предната корица. 2 тома са в голяма масивна кутия, която аз сега ще разпечатам. Качеството е страхотно, веднага си личи. Кутията е изработена от много дебел картон, подкрита е с плат, златен кант на изображенията. Много дълго време чаках този миг. Още когато разбрах, че такава книга ще бъде публикувана, веднага започнах да следя кога ще бъде издадена. Да започнем с първи том. Както виждате, корицата представлява скица на Маклори за шлема на Дарт Вейдър. Маклори е прочут с това, че е създал дизайна на Вейдър за по-малко от един ден. В рамките на няколко часа той е нахвърлял скици, които Лукас веднага е харесал и така образа на Вейдър е кристализирал още в самото начало. Разбира се, има известни разлики между филмовия образ и този от концептуалните рисунки. Книгата започва с предговор от Джордж Лукас. Едва ли има по-подходящ човек да напише предговора за тази книга. А това, което е много интересно, ето тук има снимка на Лукас на младини. Това, което е много интересно е, че книгата е издадена през септември 2016 година, а датата на предговора е май 2015, така че този предговор е писан след като Джордж Лукас продава правата за Междузвездни войни на Дисни. И както знаете, след като той се оттегли от франчайза, има много малко негови публични изяви на тази тема, така че самия предговор дори е доста любопитен. А вече не виждаме Джордж Лукас всеки ден в медиите.
Първата част започва с творчеството на Маклори преди работата му по Междузвездни войни. Илюстрации за различни други проекти. И ето сега започваме Междузвездни войни. Както виждате, в началото има повечко текст, снимки, сториборд, концептуални рисунки, но освен всичко това, книгата съдържа и много други проекти на Маклори, свързани с Междузвездни войни, които не са пряко свързани с самите филми, като например картички, които са били рисувани от него за служителите на Lucasfilm, или пък опаковки на играчки, но за това по-нататък. Ето тук емблематичното изображение на R2-D2 и 3PO. Както знаете, 3PO е вдъхновен от дизайна на робота Мария във филма Метрополис на Фриц Ланг. Ето тук дизайна на Вейдър, който постепенно е еволюирал до нещо близко на това, което виждаме в филмите. Сравнение между арта на Маклори и декорите на филма. Най-добрите и най-известните илюстрации са отпечатани на 2 страници, така че можете да ги разгледате в страхотен детайл. Но ако продължавам страница по страница, видеото ни ще стане много дълго, защото, както знаете, двата тома съдържат над 2000 рисунки, събрани в 800 страници. Това, което веднага прави впечатление е, че тук можем да видим ранни дизайни на Маклори, не всички от които биват използвани във филмите, но много от които биват използвани от екипа на Дейв Филони в сериала Бунтовниците. Ето, забележете тук. Това е ранен дизайн на Чубака, който после бива използван като основа за образа на Зеп от сериала Бунтовниците. И както знаете, в по-ранните версии на сценария имаме женски образ на мястото на Люк Скайлокър, нещо, което видяхме в епизод 7. Тази ранна история е адаптирана много години по-късно от Dark Horse Comics, така че има серия наречена The Star Wars с определителен член отпред, която адаптира ранния сценарий на Лукас. Какво биха били Междузвездни войни, ако сценария не беше претърпял няколко редакции преди да започнат снимките. Някои от изображенията са много известни и сте ги виждали къде ли не, други пък виждаме за първи път. Ето тук няколко дизайна на различни логота, част от тях са използвани при тениските и облеклата на екипа на Lucasfilm. Ето тук еволюцията на образите на R2-D2 и 3PO. Дори виждате как се планува актьорът да се смести конструкцията на R2-D2. Ето вече образа на Чубака придобива по-познат за нас вид. Добре, тук ще забързам темпото, за да можем да се вместим във времетраене от това на класическата трилогия. Тук виждате нещо много интересно. Това е детайл от така наречените matte paintings. Това са едни огромни повърхности, върху които се рисува и после те биват използвани като фон.
Дали пред тях ще прелитат модели на космически кораби, дали те ще представляват декор, пред който ще играят актьори. Но това са изключително детайлни, фотореалистични рисунки, които са масово използвани във времето преди да навлезе синия и зеления екран. Ето виждате различните планети и в сравнение каква е големината на самата рисунка спрямо участъка от нея, който е бил сниман по време на заснемането на филма. Освен поглед към творчеството на Макуари, книгата е и поглед към създаването на специалните ефекти на филма. Ето виждате тук звездата на смъртта и концептуалните рисунки на Макуари, който предвижда как всичко ще бъде разположено на снимачната площадка. Както споменахме, много от тези скици, много от тези картини са или сканирани наново с най-високо качество, или пък са публикувани за първи път, свежо извадени от архивите на Lucasfilm. Ето интересна част от книгата, мерчендайзинг, така че погледнете корицата на Ралф Макуари за книгата на Алан Дин Фостер Splinter of the Mind's Eye, на български издадена като Кейбърският кристал. Това е първият спин-оф на Междузвездни войни. Това е книгата, която поставя началото на разширената вселена, когато все още не е ясно дали ще имаме продължение на Междузвездни войни или не. Книгата е написана по такъв начин, че ако бъде адаптирана като филм, този филм да е сравнително нискобюджетен, така че действието в нея се развива за кратко време, с по-малък размах, с по-малко герои. Ето започваме и втората част от книгата за Империята отвръща на удара. Книгата е просто великолепна, защото тези дизайни ни дават поглед отвъд филмите, отвъд това, което виждаме на екрана. Вселената се разгръща страшно много. Спокойно можем да си представим, че тези превозни средства, макар че никога не сме ги виждали на екрана, или тази броня, все пак съществуват някъде из обширната галактика на Джордж Лукас. Погледнете източното влияние, някакъв вид снежен щурмовак, който много напомня облика на самурая. Знаем, че Лукас е искал да покаже планетата на лукитите, Кашик. Това фактически се случва в фатално известния Star Wars Holiday Special. Погледнете, това са дизайните на Макуари за замъка на Дарт Вейдър. В разширената вселена той се появява в книгите като замъка Баст на планетата в Джун. Надявам се, че произнасям правилно. И най-накрая този замък се появи и на екрана, но този път беше разположен на Мустафар по време на Rogue One. Ето още един дизайн, който може би си спомняте, оживя на екрана, но не в класическата трилогия, а в сериала Бунтовниците. Погледнете, тук имаме печат от Джордж Лукас, който одобрява своите избори по този начин. Ето още дизайни, които можете да видите използвани от части в Star Wars Holiday Special. Ако сте имали щастието или пък нещастието да го гледате. Виждате всъщност каква малка част от всичко, което художниците сътворяват
достига до крайния филм. Достига до екрана. Ето първоначалният дизайн на Боба Фет. Известната бяла броня беше произведена и на екшън фигурка. Спомняте си, че нещо подобно видяхме в епизод 2 на Камино. Ето Маклори в пълния му блясък. Ето още една изключително детайлна рисунка. Тук я виждате цялостно, а ето тук в по-голям детайл. В това отношение книгата няма равна. Трудно ще намерите издание в по-голям формат. О, Дума на Чубака. Книгата се продава в Амазон, както и на други места, и коричната й цена е $250 за комплект от двата тома. Но ако сте късметли, можете да я откриете и с големи намаления. На преордер, още преди самото издаване на книгата, имаше доста добра оферта, от която аз успях да се възползвам. И книгата излезна значително по-евтина от обявената крайна цена. Но уверявам ви, това е просто едно съкровище, което си струва парите. Аз лично нямам думи да опиша възхищението си от тази книга. Това е един прекрасен албум, не просто за големите фенове на Междузвездни войни, не просто за заклетите почитатели на поредицата, а за абсолютно всеки, който обича красивото, фантастичното. Ралф Маклори е не просто едно от най-големите имена, той е направо икона сред художниците на концептуални рисунки. Работата му по Междузвездни войни е вероятно това, с което той ще бъде запомнен за винаги, но разбира се, далеч не е единствената му далеч не е единствената сфера, в която той твори. Това е края на първи том. Надявам се да не ви отекчавам, но кой може да бъде отекчен от подобна книга?